Здравейте, малки, големи и още по-големи съединисти. Култура БГ се завръща за своя 11-ти сезон. Представете си какво време е изминало в деня на съединението. Ще си говорим с Бойко Василев, предполагам, по-скоро за настоящото разединение. Също така ще представим концерта на четиримата пианисти. Тази вечер част от фестивала София Summer Fest. Ще ни гостуват двама от тях, Иван Янаков и Георги Черкин. Какво ни е подготвил за днес Даниела Лалова от София? Здравей, Дани, и успех на новия сезон! Здравей, Дими, честит празник и успешно начало на 11-ти сезон на Култура БГ на добър час. Днес ще си говорим за алея на книгата, която започва само след няколко часа. Тук над 120 издателства и книготърговци ще представят най-новите си заглавия в близо 50 шатри. Дали хората проявяват интерес към алеята на книгата, въобще какво предстои, ще ни разкаже малко по-късно в предаването Десислава Алексиева, която е член на управителния съвет на Асоциация Българска книга. До след малко. Благодаря ти. След като е съединение, няма как и да не отидем в Пловдив. Какво ще ни го покаже оттам легендата Владислав Севов? Здравей, Влади! Здравейте! Има и много по-внушителни легенди от мен. Например, ти, Дими, който си, както се казва, родово съединен с днешния празник. Затова честит празник на всички, но най-вече и на теб, и успешен нов сезон на Култура БГ. Пловдивския исторически музей използва днешния празник на града, за да открие официално новата си постоянна експозиция, наречена Пловдив по пътя на модерния свят. Тя представя периода от освобождението до втората половина на 20 век, когато е, знаем, епохата на индустриализацията, на градът се превръща от един типичен ориенталски град в, надяваме се, съвременен, европейски, модерен град. Повече ще ни разкаже след минути директорът на музея Стефан Шивачев. Благодаря ти. Неминуемо ще се включим и в Созопол, където е нашия тотален наблюдател по проблемите на Аполония. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Честит празник! Зад мен морето е бурно, много красиво, доста шумно, но все пак красиво. Последен ден на Аполония приключва днес фестивала. Днес ще има представяне на майсторския клас на Александрина Пендачанска, концерт на фондацията и какво още за фестивала. За оставащото в програмата ще си говорим малко по-късно с Маргарита Димитрова, артистичен директор на празниците на изкуствата Аполония. И също така ще ви предложа да видите интервю с младата, талантлива, изключително успешна цигуларка Лия Петрова, която сега живее и работи в Франция, но беше тук на фестивала с два концерта. За всичко това малко по-късно. Благодаря ти. Ние сега се отдаваме на ромелийската проблематика, по-скоро отнесена към наши дни. За мен е винаги изключително щастие, когато си говорим по такива умни теми заедно с Бойко Василев. Добре дошъл и честит празник. Честит празник. Удоволствието е мое. Някак си, наистина, за мен беше важно да започнем новия сезон, 11-ти, както разбраха нашите зрители на Култура БГ, с човек като вас, който наистина може да и го доказва в професионалната и житейската си практика, може да погледне отвъд обикновената хронологическа историчност. Защото дати като днешната обикновено са повод за размисъл. Така казват всички. Днес ще размишляваме. Защо стана това съединение? Какво се промени във времето? Как се стигна до днес? Аз естествено ще обърна така гледна точка към настоящето, защото то е, което всъщност ни предизвиква да си задаваме доста самокритични въпроси към нас самите, защото не знам дали ще се съгласите с мен, ние сме в една ситуация като тези Маркесови герои от 100 години самота, които са изгубили смисъла на думите. Думи като съединение, като независимост, като свобода. Едни такива думи, които всъщност маркират нашата държава и нашият смисъл да съществуваме на европейската карта. Абсолютно е така. Първо още веднъж да кажа, че удоволствието е мое. За мен е чест, честит празник още веднъж на всички. Аз също мисля, че сме загубили значението на думите, но не сме първите. Значението на думата съединение много тревожи българите от 1885 година насам. Знаете много добре за злоупотребите с тази дума, с опита съединението да бъде заменено с единение от
11-майците, да бъде провъзгласено за обединение в името на всичко, в премахването на партиите, в премахването на различията, в единния фронт, в диктатурата включително. Има такива злоупотреби. Аз обаче смятам, че съединението има политическо конкретно значение, което може да бъде отправено към времето. Което означава съединението не просто на княжеството с източна Румелия, а един план за съединението на всички български земи. Това е конкретното политическо значение. И ако можем да изведем, според мен, две поуки конкретно от политическото действие в този ден, те според мен са следните. Първо, способността на българите да свършат нещо сами. Не да се опълчат срещу всички велики сили, което е глупаво, нито пък да им се дадат на всички едновременно, а да намерят онази конкретно, с която могат да свършат своята работа, в случая Британската империя. Парадоксално, тя, която беше основният противник на Сан-Стефанска България, се оказа съюзникът на Съединението. Но важното беше, че българите знаеха какво искат. Някак през годините ние трудно заставаме пред великите сили с това знание, за да им кажем, ние искаме това след 20 години. Не краткосрочното, не идването ни на власт, а дългосрочното, голямата програма за България. И второто нещо, втория извод конкретно от този ден, който аз виждам, това е, че тези млади момчета, съединистите, сред които вашия прадядо, действат без много да му мислят и абсолютно решително. Някак ние забравяме, че природата на политиката не е голямото мъдруване, не е дори интелигентността. Ако тези хора бяха седнали реално да премислят обстоятелствата и да мъдруват, в момента щяхме да имаме румелийска нация. Така че важното е в политиката да знаем, че трябва решителност и бързо действие. Тук от това, което казвате, ме навява и на една друга асоциация, и то е важността, необходимостта от водачи, от хора, които да, те излизат от масите, просто защото са в конкретния момент по-полезни. Това е същината на водачеството, но и тези водачи, които са готови да се лишат от подкрепа, от разбирателство. Защото в конкретни случаи с онова съединение, нима премиерът е бил съгласен. Напротив, те даже го заобикалят. Те го правят без знанието на Каравелов, който се събужда и му съобща, и той се фаща за главата, защото си мисли, че знае какво предстои. Тези хора са толкова решителни, че просто човек се възхищава, че прочутата фигура на Чардафон Велики ни показва абсолютния политически хазартен играч, който обаче действа и печели изведнъж много. Нали, той е на ръба на гротеската. Абсолютно. Особено по начина, по който Захари Стоянов го описва. Еми то велики е в силни кавички, да. Но е велик, няма спор. Но важното е това, което вие започнахте и злоупотребите или употребите на думата съединение. Защото винаги наистина, когато дойде такъв празник, ние заставаме сами пред себе си и казваме, защо не сме съединени и защо сме разединени. Тук има според мен една малка истина и една дълбока истина. Малката истина е в това, че включително дейците на онова време са толкова скарани помежду си, колкото могат да бъдат скарани само едни български политици. Вие много добре знаете, че иконите на онова време, хората, които ние в момента смятаме за икони, имат ужасно лични политически отношения. Да вземем само Захари Стоянов и Иван Вазов, които и двамата са в това време в Пловдив. Просто чак ми е неудобно, човек би почервенял в момента от това да види техните отношения. От една страна на Вазов и Величков, Константин Величков, и от друга страна на Захари Стоянов и неговите другари, пак повтарям, сред които и вашия прадядо. Проблемът обаче днес с това трябва ли да се обединим, според мен е съвсем друг. Ние днес трябва реално да потърсим причините, големите причини на българската кавга, която не е само политическа, а е и обществена.
И ако, понеже много думи ще бъдат изприказвани днес, и партиите с право или без право ще се обвиняват една друга за тази кавга. Аз искам да кажа две неща, за които партиите логично няма да посегнат, както и хората от актуалната политика. Ще кажа за конкретния момент две неща, и те са пандемията и социалните мрежи. И ако искате, мога да обясня защо. Много искам. Българската кавга е трайно свързана с тези две събития. Скорошното събитие, пандемията, беше толкова разтърсващо, толкова непосредствено и толкова засягащо пряко живота и свободата на гражданите, че то раздели българите по неподозиран до сега начин. То постави на въпрос така най-тънкото българско чувство, най-недостижимата българска ценност, а това е солидарността. Когато ти си втренчен в своята свобода и не знаеш какво означава тя за другите, дали тя може да ги рискува или не, когато от друга страна обаче си вгледан единствено в оцеляването и забравяш свободата, тогава обществото неминуемо се дели на мразещи се, ненавиждащи се лагери. Според мен това ще бъде трайно. Но второто нещо е още по-универсално и това е Фейсбук. Българинът се вкара в тази матрица на ехобалони, в които чуваш само сходни мнения, и се изпокара толкова зловещо, толкова близко до нашата народопсихология, че срути цялата политика. И срути представата въобще за общество. Не знам дали хората, които днес така ще си честитят по Фейсбук съединението, ще пролеят горчиви сълзи за липсата на разговор, за липсата на диалог, ще си дадат сметка за това, докъде сме стигнали в изпокарването, влизайки в тези ехобалони. Ще си дадат сметка какво означава в момента да имаш истински независимо мнение. Това е невъзможно, защото независимо, истинското независимо мнение винаги е заподозряно най-малкото в малодушие, а разбира се, че някой ти е платил. Всяка гледна точка се превръща в подозрителна. И е много интересно от това потъване в социалните мрежи, как личният контакт не допуска такова скарване. Виждал съм с очите си хора, които се мразят ужасяващо, и тази хубава дума, се хейтят вечер, а сутрин се прегръщат и казват: брей, пък то въобще нищо не е било. Мисля, че последиците ще бъдат трайни. Те са трайни и за целия свят. Те подриват обществата в целия свят. Защото какво се оказа? Че Фейсбук обича омразата. А ние знаем от българската обществена и политическа история, че никой опит в България да се сее омраза срещу когото и да било не е пропаднал. Изключително тъжно, изключително вярно в същото време, но точно така. Нашият език на омразата завладява това пространство и днешните, до голяма степен, фалшиви напеви за това колко можем, какво можем или какво сме можели, всъщност веднага ще бъдат обгърнати в точно тази омраза. Веднага, независимо кой какъв е, с какво се занимава, веднага ще му бъде даден съвет. На мен включително, на вас включително. Ние живеем в тази среда. Вие в много по-тежки, поради особеностите на вашите събеседници, защото е повече свързано с политика, но всички ние, веднага ще дойде някой, който и в деня съединението ще каже: бе, не, то не трябва да се нарича съединението, то трябва да се нарича по друг начин. Аз знам по-добре какво е станало. Да. Аз съм по-подготвен да ви разкажа откъде на къде вие. И тук, естествено, логичният анализ, който ние шеговито правим на случващото се около нас, е: съединението не е възможно като идея без авторитети. И неспособността да признаем някого за авторитет, за мен пък лично, е най-голямата трагедия и най-голямото пропадане на днешното време.
Категорично съм съгласен. Нещо повече. Вижте как тогавашните медии, около 1885-та, реагират на актуалните политически събития. Омразата е сходна. Точно така. Ако прочетем това, което пише Захари Стоянов в своите вестници, Димитър Петков, Свирчо и другите, не знам настръхва какво човек, да кажа. Да. Човек настръхва понякога, не знам, понякога днешните хейтери наистина изглеждат като балета на Вълшой театър. Но, сега със способността ни да ухулим всяка идея, всеки помисъл, всяко предприятие, всяко обществено участие, без да влизаме в детайлите, без да оценим като цяло хората, действащите лица, човека, без да дадем нула кредит на доверие, без да се вгледаме в биографията на хората, това ще доведе до нещо, според мен, доста лошо. В България, както между другото и навсякъде по света, ще се стигне до там редките, странните, независимите, неподкрепените от тролове идеи да нямат възможност да пробият. Защото веднага могат да бъдат удавени в поле от омраза. Нещо повече. Посредниците тотално да изчезнат. Хората, които се опитват да правят диалог, да бъдат тотално дискредитирани. Между другото, това е терористична тактика още от Алжирската война. Първо застреляй умерените и след това виждай какво става. Не съм съвсем сигурен, че истински доблестните хора ще поискат да се заемат с обществена дейност утре в България, когато виждат срещу какво се изправят. И тук пак казвам, че съединението дава няколко светли примера. На хора, които рискуваха не само с политическото си действие, но рискуваха и с политическия си авторитет. Те знаеха срещу какво се изправят. Те виждаха тогавашните български медийни навици, които много не са се променели. Те знаеха, че може да бъде окаляно всичко. Те виждаха, че в България може да пострада дори безспорни авторитети, като този на Пловдивчани и на Константин Стоил. Те виждаха, че черното в България лесно може да се нарече бяло и въпреки това действаха, поемайки наистина отговорност с живота си. Ето това е лидерство. И ако търсим лидера днес, може би това ще бъде един тъжен човек, решен на всичко, който днес може да има шанс, но утре, когато тази омраза се натъркаля като снежна топка и се превърне в лавина, трябва да намери в себе си огромен кураж, за да застане пред българите и да каже: ето, аз съм готов да ви водя. Точно така, и лидерството у нас от тогава и до днес, това пък е също обединяващо, е едно нещо с предизвестено нещастен край. И човека, който би се захванал с него, трябва да е наясно от самото начало, че той стъпва в нищото. И го чака нищо. Тъжно е това, което казвате, но е вярно. Застава зад него. Историята на бившите министър-председатели в България в 19 и 20 век е история на едни тъжни хора, които живеят с усещането, че народът не ги е разбрал. Но пак казвам, примерът на съединението показва, че понякога решителността да се действа стои по-високо дори от интелект, дори от интелигентността и дори от естествените човешки чувства на неудобство, на срам, на, как да кажа, на лична и човешка почтеност. Властта е трагедия, особено в България.
Да, прекрасен финал на нашия разговор. Оптимистичен, ведър, но напълно справедлив на първо място. Благодаря ви, господин Василев, че бяхме заедно в днешния ден. Благодаря и Бог да пази България в дните, в които тя показа, че може. Точно така. Отиваме отново към Пловдив. Здравейте отново от Пловдив, където също можем да направим връзка с днешния ден, проследявайки едни изключителни скокове в развитието на града и на страната в тази изложба, наречена Пловдив, по пътя към модерния свят. И защо, например, днес такива интензивни скокове биха били невъобразими, но може би и за това ще си поговорим с събеседника ни, директора на Пловдивски исторически музей Стефан Шивачев. Здравейте и честит празник! Здравейте, честит празник! Направихме така тази асоциация с днешния ден. Наистина, тук показвате едни много динамични епохи. Защо те днес изглеждат невъзможни? Тези явления. Процесите на модернизацията в Пловдив и в България протичат с едно закъснение по обясними причини, поради Османската империя. Ако в Европа това е първата половина, началото, първата половина на 19 век, в България това е времето след освобождението. Сега, това е едно време, което самия процес на модернизация включва няколко неща. На първо место това е индустриалния преврат, създаването на новата индустрия. На второ место това е урбанизацията и едно изключително развитие на местното самоуправление, т.е. развитието на града, в случая с Пловдив, от един ориенталски град, един от най-красивите в Османската империя, но все пак ориенталски град, без градоустройство, без улици, без водопровод, канализация и така нататък. Той се превръща само за 50-60 години в един европейски, модернизиран европейски град. Тоест тук представяте както преминаването от занаятите и аснафа към индустриализацията, така и градоустройството, водоснабдяването, ето такива аспекти. В тази наша експозиция ние сме поставили акцента точно на тези процеси, които в крайна сметка касаят и пряко се отразяват върху живота на хората. Ако пловдивчани веднага след освобождението са пили вода от Марица, разнасена с едни саки, кожени, мяхови, ако няма канализация, ако няма индустрия, всичко се съсредоточава този занаятчийски квартал Капана, в крайна сметка след едни 50 години, които в исторически план са много малък период, града вече е съвсем различен. Тук, ако погледнем процеса на индустриализация, Пантелей Генов създава българската консервна индустрия. Антон Папазов създава парфюмерийната индустрия. Тук се ражда първата бирена фабрика. Тук през 1892 година се провежда първото българско изложение, първото на Балканите, в което никой не вярва. И всичко това, като сложим и тютюневата индустрия, като сложим всичко, всички тези неща променят корено живота на хората. От друга страна, Пловдив само за тези 40-50 години се снабдява с водопровод, който докарва вода от Родопите. Снабдява се, започва изграждането на градската канализация, електрификацията на града. Тук в една специална витрина ние сме сложили всичко това, което пловдивчани и българите, разбира се, преживяват от ютията с въглени до съвременните ютии, от първата ръчна пиралня до съвременните пирални, от първия телефон, който се появява в Пловдив по време на първото българско изложение, когато е направена първата връзка, до съвременните телефони, които всеки от нас и всяко от нашите деца носи в джоба си. Както сам споменахте, това е времето на закъснялата, но все пак случила се индустриална революция и в България. Какво е мястото на Пловдив в общата картина? Пловдив, интересното е, че Пловдив запазва своето место на водещ стопански център, като разбира се се измества центъра, пак той остава основен търговски център на държавата, но от друга страна той се изгражда и като индустриален център на България. Ако вземем само това, което днес наричаме Тютюнев град като спомен,
Вижте, само за 30-тина години в Пловдив се изграждат 27-8 тютюневи склада, 5 тютюневи фабрика, една картонажна фабрика. Това е наистина златото на България в този период. Сега, много интересни са процесите, които протичат и в обществения живот. Ако до освобождението българите са раята в Османската империя и тук там има някой българин, който се изявява като османски чиновник на някакво определено ниво, изведнъж след освобождението се оказва, че българите реализират един изключителен потенциал. В тази зала, която ние разглеждаме обществения живот, показваме колекциите на доктор Константин Стоилов. Първият българин доктор по право, първият пловдивчанин министър-председател на България. Когато задават въпроса на Стефан Стамболов като министър-председател, господин Стамболов, вие сте либерал, вие сте министър-председател, но във вашето правителство са и консерваторите Григор Начович, Константин Стоилов. Той казва, да, но доктор Константин Стоилов е най-добрият български юрист. Григор Начович е най-добрият български икономист. Ето това са уроците на това време и от тук вече можем да правим много паралели и със съвременността. Освен процеси, казахте, проследявате и личности. Кои други личности са символи на тези епохи? Цялата ни експозиция е изградена на принципа, че всеки един експонат, всяка една колекция е повод за един исторически разказ. Примерно местното самоуправление ние разглеждаме най-вече с колекцията, която имаме запазена за така най-титулувания български, пловдивски кмет през 20 век, Божидар Здравков. Тук е повода да кажа, че всички тези колекции са дарени на музея от наследниците, безвъзмездни дарения, които са само с едно условие. Ние да ги покажем в експозиция, да ги съхраним за поколенията, да ги съхраним за вечни времена. Благодаря ви. Благодаря ви. Това е най-новата постоянна експозиция, която днес може да бъде разгледана до 15 часа и, разбира се, следващите дни е на разположение на всички, които искат да видят тази изложба и поуките от нея, разбира се. Благодаря ти, Влади, и на твой събеседник, разбира се. Както разбрахте, днес започва лета на книгата. Какво ще можем да открием там? Може би книги. Даниела Лалова ще ни разкаже повече. Здравей отново, Дими. Да, книги, а и настроението. Хората вече видимо проявяват интерес към алеята на книгата, а тази година тя е под мотото 9% данък добавена стойност върху книгите за по-четяща и по-образована нация. При мен вече е Десислава Алексиева, член на управителния съвет на Асоциация Българска книга. Тя ще ни разкаже повече. Здравейте, алея на книгата обиколи Пловдив, Варна и тук е финалната и спирка с началото на есента и учебната година. Какво ще видим, освен това, че в момента има много хора. Прекрасно, че има интерес. Споделете ни повече. Няколко неща на първо място. Честит празник на всички ваши зрители. Не случайно старта на алеята в София е днес, защото книгите и словото са това, което безусловно ни обединява. Така че честит празник на всички и честит празник на книгата, който започва днес. На първо място искам да кажа, че 120 издателства в 47 шатри от улица Кърниградска на Витоша до парка пред НДК, най-новите книжни издания, богата културна програма и много книги с автограф на шатрите на самите издателства, което означава, че това са много срещи на читатели с любимите им писатели. Освен това, имаме две събития, които са част от културната ни програма, която между другото може да бъде видяна на сайта ни abk.bg. Днес ще бъде официалното откриване, а на 12 септември стартираме една от нашите ключови инициативи за насърчаване на четенето, похода на книгите или известни лица четат на децата. Да, важно да кажем, че реално до 12 може да бъде посетена алеята на книгата и освен това ще има и ще бъде сцена на културната програма и нашата шатра. Какво включва тя? Разкажете ни. Включва много богати събития. Всеки ден има по 4 или по 5 събития
Всеки, който се интересува, може да провери кое е неговото събитие и да го посети. Има неща за деца, има неща за възрастни и всичките колеги наистина са приготвили най-новите си заглавия, за да може да бъде празника наистина вълнуващ. Вие казахте и нещо много важно, че алеята отново е под мотото 9% ДДС за почетяща и образована нация. Защо това е така? Знаете, миналата година намалената ставка на ДДС беше приета като временна мярка. По директивите на Европейския съюз обаче, с оглед на това, че наистина нивото на ДДС е в пряка връзка с нивата на четене, ние настояваме тази мярка да бъде наистина постоянна, защото е доказано, че повишаването на ДДС води до намаляване на нивата на четене. Да, ще има и петиция, доколкото разбрах. Точно така, ще има и петиция. Между другото, ние имаме една добра новина, законопроекта за запазване на диференцираната ставка като постоянна. Вече е внесен в Народното събрание и се надяваме да стигне времето на това Народно събрание да я приеме и да покаже всъщност, че наистина те подкрепят българската нация да бъде по-образована, по-грамотна и по-четяща. В тази връзка искам да ви кажа от екипа на Култура БГ, че целият екип, цялото предаване застава за тази битка. Това е тема с продължение и ние сме на линия да я продължим да се говори, докато се случи по начина, по който трябва да бъде. Имате нашата подкрепа. Сърдечно благодарим за подкрепата. Тя е изключително важна за нас и Култура БГ наистина винаги са подкрепили нашите каузи, за което изключително много се радваме. Искам да кажа само и още нещо. Тази година не е обикновена година. За съжаление, четвъртата вълна на COVID е при нас и ние сме изключително благодарни на Столична община и на Реза и София за подкрепата в това да бъдат въведени мерки, които осигуряват безопасното провеждане на алеята, защото здравето на хората за нас е приоритет. Да, пък и тук се вижда реално, че има разделение на движението на алея на книгата двупосочно, т.е. няма да има изтрупване. Вие сте помислили за това нещо. Точно така. Към финал да си поговорим все пак и за самите събития, които придружават това цялото нещо. Реално ще има срещи с автори, да кажем някои от тях. Над 50 събития. Знаете, ако кажем в ефир, някой друг ще каже защо не казахте мен. Но важното е, че тези събития са факт, че могат да бъдат прочетени и че хората могат да ги видят не само на сайта ни, но и на специалните винили, които се намират по булевард Витоша и в парка пред НДК. Така че пожелавам на всички софиянци и гости на столицата да дойдат в този празничен ден и да се присъединят към истинския празник на книгата, какъвто представлява алеята. А той ще бъде не само днес, а цяла седмица. Точно богат така. Празник, богата програма. Благодаря ви много за този разговор. Целият екип отново ви желая успех. Сърдечно благодарим. Официалното откриване е днес в 17 часа, а на него ще присъстват организатора и всички от Асоциация Българска книга, като това ще се случи на Литературния кът. Освен това, през целия ден всеки от вас може да мине и да си закупи книга, която отговаря на неговия вкус, пък и да открие нещо ново за себе си. Това е от нас. Дими, към теб. Всяко ново е добре забравено старо, Дани, но много ти благодаря за този разговор и разбира се, успех на прекрасната инициатива. Ние ще си говорим в студиото за нещо също прекрасно. Това е концерта на четиримата пианисти, един, смея да кажа, легендарен формат. Иван Янаков и Георги Черкин са тук при нас. 50% от предстоящия състав тази вечер. Липсват ни Живко Петров и Ангел Заберски, но пък той не може, то няма къде всички. Но вие сте, както се казва, правилно от едната страна на отбора, като класически музиканти в това символично съревнование с прекрасните джаз колеги, пианисти. Да припомним на зрителите този формат. Аз лично съм бил на почти всичките му изяви, най-вече прекрасните в НДК. Разбира се, всъщност днешното събитие, което е част от София Съмърфест, трябваше да се случи преди дни, да го наречем така, 10 дни, но за съжаление пороя преустанови възможността да се състои и сега всъщност е втори опит това да се случи. Господин Янаков, дам ви думата, че вижте каква логорема фана. Не, хубаво да чувам такива хубави думи от човек като вас. Еми,
не сме се събрали лоши думи да си разменяме. Освен това е празник, честит празник. Благодаря да на вас, как... на всички нас, за всички нас е много хубав празник. Вижте, като казвате такива хубави слова, се чувствам още по-нервен. Значи, действително Вечно. Трябва да... Аз умея да изнервям хората, така че ще в добри ръце. Усетих вече, да. Концерта ще се състои до вечера в 8 часа. Ще представим наши стари аранжименти, но и някои нови аранжименти. Моят мил приятел Георги Черкин направи разкошна транскрипция на Моцарт на турския марш. Моя милост направи нова транскрипция на една пиеса, която се казва Бразилейра. Тя е за 4 пиена. Оригинално е за 2. Направили сме го за 4 пиена с джаз сет, който включва барабани и контрабас. Какво за вас, господин Черкин, е най-забавното? Защото музиката е забава, музиката е радост. Пианист от вашето ниво видимо се забавлява от това, което прави. Този проект е най-любими проекти, понеже някакси всеки от нас, нали, концертира по-отделно и си има своите много отговорни така събития и концерти, докато тук събираме наистина да си правим удоволствие, защото всеки от нас дава всичко себе си, като отговорността се разпределя между четиримата. Обаче по някакъв начин ние дори не усещаме тази отговорност, тъй като имаме свободата да дадем всичко от себе си, да тестваме и експериментираме нови неща и някакси тази констелация от различни таланти много се хареса на публиката и още от първият концерт, който беше в НДК, зала 1, беше пълна залата. И до този момент винаги сме имали пълни зали, което наистина за мен е голямо щастие. И как не? Той е наистина един празник за публиката, изключителен. Вие, както, нали, споменахме, и се забавлявате. То човекът се забавлява с това, което прави, то неминуемо се усеща. Веднага публиката надушва радостта от случващото се и става обща тази радост. Тя даже и подготовката, която тече индивидуално при всеки един от нас, също е с голямо чувство на задоволство, когато знам как прави аранжименти за моите приятели, колеги, като си казвам, аз сега тук ще им сложа това нещо да го изсвират. И просто е, действително е голямо удоволствие, не е затурмозяващо. О, не, в никакъв случай, но да кажем на нашите зрители малко повече и за програмата, защото вие казахте Бразилейра, споменахте турецки марш от Волфганг Амадеус и други. Жокери да им дадем. Предимно нещата са много известни на публиката, включително примерно Рахманинов прелюд до Дия си минор, който го започна класически в една версия за много две пиена, след което да. Лек-полек преминава в джаз. Имаме грип концерт, както преди малко прозвуча, някои зрители са чули, може би. И просто правим много интересна концепция на произведението, като започва така, андегата се в класически вариант, после лек-полек става джаз и става вече много лудо накрая с бурворен финал. Разбира се, как Петров и Заберски дебнат за два, за не изпускат. Не изпускат, разбира се. Измина доста време, от както не се беше случвал този проект. Три години, това не е никак малко. Вие се завърнахте всъщност за първ път пред публиката на Аполония. Как мина там? Много добре, даже беше много интересно. Поне моето усещане беше, когато почнахме с първото произведение с Бах. Беше окей, пак сме вече в нашите си води. Това е един вид, може би, като пилоти, които летят заедно, като се берат окей. Пак съм с капитана Еди Койси, нали, който знае какво да включва. Потеглихме. Си като екипаж направо, да. Музикален. Беше голямо усещане. Първите пет такта. То е изключително, да, нали, обещавате, че по-често ще се събирате вашата славна четворка. Да. Което зависи от мен, да. 100%. Вие много пътувате, така че да, има го и този момент. Ами добре, благодаря ви. Нещо изпускаме ли по този въпрос? Ще изпуснете, кажете, ако не дойдете. А, това е ясно. Това сега ще го кажем на нашите зрители, че страшно ще изпуснат. Ако... Може би да кажем къде точно ще е събитието. Това е... София Съмърфест, аз казах, защото е такова, но да, да ги уточним. Всъщност това е Южен парк 2, което е междинният парк между НДК и Земята и хората музея, или Молът на Арсеналски, и там се провежда този фестивал. Това е точно, да кажем, Земята и хората, музея за съвременно изкуство. Отзад се намира четирима пианисти, които чакат, дебнат, за да стане всичко хубаво. Но хайде да излезем за финал, защото не е редно така просто, като рекламна брошура. То е ясно, че хората ще отидат, защото това не е за изпускане.
Разкажете всеки от вас за някой от индивидуалните си проекти, които правят паралелно с всичко останало, господин Чешки. Ми всеки от нас обикаля света, доколкото може, сега покрай COVID е по-трудно. Всеки от нас прави кариера. Аз имах редица много така, концерти с оркестри и соло. Иван също много свири. Може той да каже също. Свири да му се не знае. Ами трябва да дозаписи един албум, който почна да записвам през юли в Италия. До няколко седмици трябва да се върна там да го запиша. О, чудесно. На 18 септември имам премиера на мой сингъл във всички платформи, като iTunes и Spotify. И зимата пак съм в България, ще свиря Рахманинов в трети концерт в няколко града. Това е един от най-трудните концерти за пиано. Като между другото, без да правя реклама на Георги, аз го чух за първи път на живо с трети Рахманинов и бях доста потресен. Всички сме потресени от господин Черкин, особено от Рахманинов. Рахманинов, знаете, един от любимите ми композитори. Всички чакаме с голяма радост това да ни се случи. На добър час от сърце. Още веднъж повтаряме 8 часа тази вечер София Съмърфест, четиримата пианисти. Няма как да се пропусне. Ние отиваме във вашата любима Аполония, господа, в Созопол. Александра Гюзелева е там, за да ни разкаже най-интересното от финала на тази годишните празници на изкуството. Здравей, Шани! Здравей отново, Дими. Днес доста ветровито, бурно море. В търсене на по-закътано място, откъдето да се включим с Маргарита Димитрова, артистичен директор на празниците на изкуствата Аполония. Тук се намираме пред художествената галерия. Всички събития са на открито и в двора на тази художествена галерия, освен изложбата, са всички книжни, литературни събития и не само. Здравейте! Здравейте! Как завършва Аполония? От години фондацията, като че ли слагат край, последния аплауз на фестивала и тази вечер ще бъде така. Какво още предстои през днешния ден? Днескашния ден имаме последните 5 събития от нашата програма, която беше с повече от 55 събития и то какви. Бих казала, че и вие видяхте и цялата публика в България чрез вас, чрез Българската национална телевизия можа да усети някой от тях. Но просто това, което става в Созопол като чили е едно невероятно радостно събитие, защото толкова много хора, толкова много усмихнати лица и на участниците, което е най-хубавото, разбира се. И на публиката, и на тази публика, която търси билети. Не знам. Билетите, за съжаление, много от тях бяха изчерпани заради мерките, които са въведени. Много рано. Още докато бяхме в София. Така че, наистина, толкова много хора и толкова много усмивки, които мисля, че е най-важно за един фестивал. Снощи беше майсторския клас на Георги Господинов. За първи път се проведе след много дълго умуване, но усмивките на участниците и техните радостни излъчвания показват, че това трябва да има своето продължение. Днеска е заключителният концерт на майсторския клас на Александрина Пендачанска, който ще бъде в амфитеатъра. Там също имаме прекрасни млади хора с голямо бъдеще. Просто се надявам. А тук в галерията, където пред вратата се намираме ние, до вечера ще бъде представенето на Яна Борисова с заглавието «Чудна лятна нощ». Малко е студена тази нощ. Не, ще предполагам, но надявам така... се, че вятъра ще утихне, така вятъра че няма да пречи на събитията. Отново всичко ще бъде наред. Имаме още 2 филма, които ще бъдат показани в лятното кино на Созопол и заключителният акорд ще бъде на фондацията. Много силно присъствие в програмата на българското кино, нови български филми, премиерни, предпремиерни. Да, както винаги. Всъщност фондация Аполония това и прави. В Созопол се случват много неща за първи път. И това, което е най-хубавото е, че случили се веднъж, те имат своят живот от тук нататък. Както беше и концерта вчера на четиримата виолончелисти, които направиха забележителната си премиера при нас, но аз съм убедена, че те от тук нататък ще правят много хубави неща. Нека да кажем, че и премиерата на книгата на Георги Господинов беше тук, предстои Софийска, но първата среща с публика. Премиерата беше тук, защото нямаше време преди това. Пък за нас още по-хубаво, че тук точно се появи неговата последна книга.
и имаше над 300 човека в този двор на галерията и всички хора просто бяха толкова вдъхновени, толкова очаровани, а той наистина е един чаровник, така че това като че ли става негова постоянна роля. В пукнатините на канона, така се казва най-новата му книга, увлекателни литературни истории, разказва Георги Господинов. А сега предлагам нашите зрители да видят интервю с Лия Петрова, изключителна цигуларка, която живее и работи във Франция, която идвала на и участвала в Полония още като ученичка. Тя още е много-много млада. Да. И тук беше с извинете, с два концерта. Срещнахме се с нея преди втория концерт. Вижте интервюто. Живя в момента в Париж от 2 години и половина. И въпреки това, което се случи в последните 1 година и половина с COVID, имах наистина много шанс, пък и може би част от моя характер, защото аз съм активна, обичам да правя неща. Така че не обичам да просто да си почивам и да, как кажа, да ми става скучно бързо. Така че имах наистина много късмет, това беше хубав период за мен. Аз направих един фестивал във Франция, в Париж, който имаше вече май месец второто си издание. Имах много хубави концерти и предстоят следващите 2 години страхотни дебюти, в, например в Амстердам, в концерт Гебао, в филхармонията в Мюнхен и на много други места, из цяла Франция също. Какъв фестивал в Франция, вашия фестивал? Фестивал, който всъщност той започна на края на първия локдаун в Париж, края на май месец. Аз си казах, че залите сега са празни и нямаме право да се събираме с публиката, но имаме право да се събираме помежду си. Всъщност така се появи идея. Френската национална телевизия излъчи 3-та концерта, които бяха около музиката, камерната музика на Бетовен. И второто издание на фестивала беше също в Париж тази година през май месец. Този път около музиката на Брам, също беше сниман телевизията от радиото във Франция, от Медичи телевизията. Мисля, че имаше този път и публика, което за нас беше много важно. Можехме да се, да се докоснем отново до публиката и да обменим енергия заедно. Тук участвате тази година с 2 концерта, откриващия, за който има прекрасни отзиви от колеги и от публика също. Какви са тези 2 концерта за вас? Да, значи откриването беше специално не само заради това, че церемония на откриване на целия фестивал, но също и заради това, че свирих с софийски солисти, които получиха специалната награда тази година на фестивала. И освен това софийски солисти са наистина като семейство за мен. Това е първият оркестър, с който съм свирил в живота си на 5-6 години някъде. Така че наистина те са като, наистина като семейство, пак го казвам. Как сте свирили на 5-6 години? Ами, съвсем случайно аз се запознах с Пламен Джуров, който и от тогава беше диригент на ансамбъла. И имах познати в оркестъра и от дума на дума са казали, нали, това дете много хубаво свири, предполагам. И също така свирих за Пламен и Джуров и маестрото каза, що пък да не свири нещо заедно, някой е малка пиеска, дори не си спомням вече какво сме свирили, знам, че беше в зала България, но тогава сме свирили наистина страшно много, ходили сме по турнета заедно и наистина са близки мои музикални приятели. А пък тази вечер е малко по-различно, ще свирим камерна музика заедно с невероятните български музиканти Людмил Ангелов, Румен Цветков и Александър Сомов. Наистина се чувствам много поласкана за това, че съм част от тази група. За първи път се събирам аз лично с тях на една сцена. Ще свирим квартети от Брамс. Много, може би, една от най-така богатите произведения в камерната музика. И да, ще бъде да, за първи път на една сцена заедно. Нямам търпение. Лия Петрова се върна
към началото, към откриването, което беше забележително. Софийски солисти, които получиха наградата на Аполония тази година. Спомена и втория концерт, преди който се срещнахме с нея. Но, как се вписа тези години класическата музика на сцената на амфитеатъра? Ами тя винаги присъства основно. На сцената на амфитеатъра се... Мисля, че се получиха добри концерти. Много особена атмосфера. Никой не очакваше, че квартетите, клавирните квартети Брамс, ще прозвучат по този начин. Много силно, ама то... Всичкото това се дължи и на изумителните солисти, музиканти, които бяха включени. Лия, Людмил, Румен, Сашо Сомов. Изумителни. Много талантливи. Това са българи всъщност, които живеят, за съжаление, навън. Но ето на, събират се за едни такива много сериозни, много качествени представения. И аз си мисля, че това, което става тук, наистина е много вълнуващо и за всеки един от музикантите много важно. Споменахме 100 години Пиацола, който също имаше... Пълна беше залата, буквално препълнена беше. Всички бяха затаили дъх. Беше изключителен концерт. Вечер в памет на Камен Чанев. Вечер в памет на Камен Чанев. Вечер в памет на Дими Стоянов с неговата група ПИВ. Много сериозни случаи, за да упоменем тези хора, които много рано си отидаха. А имаше един концерт, който мисля, че ще остане забележителен също, но то беше истинска премиера. Концертът е посветен на Фреди Меркюри, 30 години от смъртта на Фреди Меркюри. Славин Славчев направи нещо изумително. 2 часа. Той пя любимите наши песни и това, което беше най-прекрасното на тази вечер, амфитеатъра беше препълнен, естествено. 3 реда хора седяха отвънка. Целият площад беше с насядали хора, които не можаха да влезат вътре в залата, но за сметка на това слушаха и пяха. Това са вечери, които остават паметни в историята на Аполония, ми се струва. Малко бяха местата и в лятното кино в града, където са театралните спектакли, както и кинопрожекциите. Но логично обяснимо е концертите, кино, театъра събира много публика. Публиката, която идва, вие споменахте колко много хора са дойдоха за Георги Господин, но не само. Публиката, която се събира за литературните събития. Ами те, хората са жадни. Искат да се запознаят с авторите. Искат да чуят от тях историите, описани в техните романи и книги. И това е, може би, най-хубавото. И понеже всичко е навън, всичко е толкова естествено, толкова директно, и може би заради това си мисля, че интересът е изумително голям към литературата. И те ни отиват на кино. Отиват да слушат хората, които са създали тези произведения. За мен е радост. И въобще фестивал е радост не само за мен. Мисля за всички, които са тук. И дай Боже, до година да имаме по-нормален живот, защото това са необичайни условия. Надявам се, че до година някак нещата ще се успокоят. И тази 48-ма... 38-ма. Ма нарочно ти го каза! Нарочно ти го каза, защото това е един лапсус, който стана и ето сега пак, но нарочно го каза. Да, 38-ма Аполония... До година. До година живот и здраве. Ще бъде също така прекрасна, както всичките тези до сега. Много благодаря с това пожелание за спокойна година, да дочакаме следващото лято, 38-то издание на Аполония до година. Се разделяме. Благодаря много. И аз благодаря много. Дими, към теб. Ти винаги си бил част от Аполония, дали като участник или като публика. Дими, към теб. Че съм бил даже и в екипа на Аполония дълги години. Но на добър час за всички следващи години на този любим наш фестивал. Продължаваме с едно посвещение под формата на експозиция. Художничката Найда Станчева е подредила свои живописни платна във Варненската галерия Папион. Изложбата е памет на художника Аршак Нерсисян, който от средата на август продължава да твори, но в един друг свят. Любовта дава всичко.
Всичко, каквото можете да поискате от живота, каквото можете да получите, любовта го дава в неизмерими граници. Това е. Няма друго. При нас просто се случи да бъдем с една професия. Вълнувахме се от едни и същи неща, чувствахме, че сме едно цяло. Аз бях много колеблива дали да приключа и да изпратя картините, защото имахме здравословни проблеми, но Аршак много настояваше. Аз изпратих картините 5 дена преди неговата кончина и затова посветих тази изложба на него. Всяка една изложба бележи голямо развитие за художника. Това е един тласък, това е негов стимул. Тъй като изложбата е споделяне на преживяното, така той оставя емоциите на платната и продължава напред и идват следващи емоции. Затова казвам, че е градивно за както за зрителя, така и за художника, така и за галерията. Така че в тази изложба може да видим една нова Надя, една Надя, която познаваме отпреди, но много искрена, много балансирана, с много финес и нежност. Има момент, в който експериментирам с натрупване. Има момент, в който се връщам към чисто декоративния изказ. Сядаш, работиш, вдъхновяваш се и така си излизат нещата едно по едно. Като живота. Рисуването е като живота, няма никаква разлика. Идва едно, идва друго, хубаво, лошо, ти го живееш, приемаш го, дъвчеш го, бориш се. Живописта е същото. Няма защо да ви лъжа, уважаеми зрители, че музикантът Лука Шулич, съосновател и член на прочутия дует Тучело, си идва у нас със своето специално шоу за виолончело и пиано. Виолончелото му ще бъде акомпанирано от младия български пианист Евгений Генчев. Спектакълът ще гостува тази вечер във Варна, в Летния театър и утре в Румелийската, както знаем, столица Пловдив. Утре ще ви покажем интервю с музикантите. Беше от нас за днес. Утре в предаването ще ви разкажем за филм, посветен на Станислав Стратиев, чиято 80-та годишнина отбелязваме на иначе спорната дата 9 септември. Ще ви срещнем и с Весела Казакова и Мина Милева, които представят своя филм «Жените наистина плачат». Това е, разбира се, само малка част от изненадите за утре, на днешния ден. Припомняме съединението. Можете да кажете на своята половинка «Бъди моята Румелия», защото съединени можем повече. До утре започваме в 11.